No tem. Tá bom, obrigado. Сега няма да имам цигари нон-стоп, бата. О, това ми избега. Защото ако дам една цигара и другите, че поискат цигари, че ми замина цялата кутия. Не, ами това е. Това е катедралата, част от катедралата. Ама всичко е пребито. Amigo, bom dia. Esta catedral, sí. Esta catedral y esta catedral. Todo edificio. Ok. Bueno. Ски котката. Брато ти погледни. Само погледни къде че минем сам. А това са доковете. Всичко пречукано тук, братленце. Тук е скери. Братленце. Boa tarde, señor. Flamengo, ¿eh? Ah, ese no más, ese infinito. Estoy caminando para cigarro agora. Pero nunca trabajo. Todo... Обяснява се като идиот и това е. Той те вика да те види. И като те види, всичко му остане. Затова трябва да си умен. Като мене. Мога да направя един курс как да оцеляваш в Южна Америка. Защото според мен трябва да дойдете в Южна Америка. От България тук е 40 пъти по-евтино. Как се оцелява в Южна Америка, най-вече в Бразилия, защото ще издумкате иначе врата, ако не внимаваш, че малко. Помни какви къщи. Там живеят хора в това разрушеното. То се вижда прането. Той тук има пазара. Да, тук е. Леле, тук е катастрофа, брата. Тук е катастрофа, братко.